чакай да направя снимката. Ай, чакай снимката. Айде, чакам да видим колко голям мога да го направя и колко време ще отиска. Сега точно искам да го пукам. Ама то отместете, защото... Знаете ли какво? Да, ако искате, елате тук. Елате тук, защото той балона отива насам и е важно да няма никой изпълнение. Сега ще видим какво. Аз ще пробвам, пък какво ще стане. Няма да го помъчи. Ясно какво прави, колко е красив, като стои дълго време. Защото той се сменя цветовете. Ето го! Чакай. Не го пукала! Не пукайте, защото е така, е забавно. Добречка! Добречка, чека. Тук исках да го правя голяма, ама няма. Много бързо.